Какого ганча? Къде почва това изгубеното стадо? От Фадиес към това. От Фадиес? Ама минор? Минорче. Натурален минор? Абсолютно натурален. Виж, от Фадиес продължаваш към Риано. Нещо има ли модулация? Не. Знаеш, не е много сложно. Не е нещо сложно. Таки... Аз я намерих на едни ноти. Хинджа се просети и нямаш. Да. Значи... тук отдолу... Може би не е оплътнено, но става. Не, не е проблем, между другото е много готин, само единственият проблем е, че не знам дали можеш да настройваш примерно като такова. Да, напред, дали, нагоре, надолу. Дали е помислят, дали е по-висок свирихме. Дали му така като такова, чай. Ти свири ли бе, Георги? Виж както ти е малко по-ниско. Да. Тук има неверен тон, мисля, че ми, фа, нещо... Не, не са неверни, верни са, само че са малко, в малко по-нисък строй. Това е 432 Hz. Мерил ли си го? Да, не, по тунер. То е много добре, 432 е много добре. Много успокояващ. Точно ти, то това е успокояващ. Много, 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 аз мисля да направя кавали от всичките...